Здравейте, аз се казвам Матина и съм от България. Реших да си оперирам носа, тъй като не си харесвах. Леко имах изкривяване, исках много леко да бъде поправен. Избрах доктор Мохамед Дилбер без да се замислям, тъй като и преди 5 години и сега той си е най-добрият специалист за носове, за ринопластика. Престоят ми в Истанбул беше 10 дена и беше много приятен. Отношението на доктора, както и на хората, които работят с него, е супер. Нямам никакви оплаквания, напротив, даже станах приятелка с всички от тях и до ден днешен много се обичаме и се уважаваме. Всички мои приятелки, които съм изпратила, са много щастливи от резултата, много са доволни също като мен. Минаха 5 години и да ви кажа, дори резултата става все по-хубав. Нямам никакви проблеми с дишането, а преди това имах. Така че съм доволна, че оправих и този проблем. Доктор Мохамед Дилбер разбра веднага това, което аз искам. Казах му, че работя като инфлуенсър, модел от доста време, от доста години и му казах, че не искам да си променям визията изцяло, съвсем леко да поправи това, което не ми харесва. Тоест леко да ми повдигне върха и да ми изпили супер леката гърбица, която имах на носа, но не ми харесваше. Той разбра от първия път какво искам да направи и ето го резултата, вие виждате. Нито съм променена. Да, хората много се зарадваха и много ме харесаха, когато ме видяха с новия ми нос и новата ми визия, но нямаше такива, които да кажат, Боже, нали не приличаш на себе си или нещо такова, както се случва при повечето други момичета и други доктори. Изобщо не ме е боляла операцията, напротив, даже доста безстражно подходих към ситуацията, защото съм чувала от много мои приятелки и близки, които преди мен бяха при доктор Дилбер, че няма нищо страшно и наистина те бяха прави, няма нищо страшно. Операцията протича много леко, опойката също е безболезнена, няма от какво да се притеснявате. Съветвам всеки, който иска да подобри визията си, да не се притеснява, да не се страхува от болката. Мога да опиша доктора с 3 думи, да, и те са добър специалист, добър приятел, човек, който много си разбира от работата. Това общо взето малко се препокрива с добър специалист и човек, който се разбира от работата. Какво друго може да кажем? Добър специалист, има добро отношение към хората, т.е. това отначало да го направим. Или мога да кажа за доктора 3 неща. Той е добър естет, добър приятел и уникален специалист.